Аз съм GPC и ще как да направите там мести за препятствия. Като джъмп. Например, ако искате, може да направите 4 така. После 2 така. После 2. Така, ако се направя, да може да се мине. Например, сюда 2 такива. И да се налага. Bueno. И върнаме се в джамба, сега ще го минем. Не. Добре, не успяме, пак ще го минем. Не. Добре, пак ще го минем. Не. Стига де, аз съм го правил този джамп. Не е невъзможно да го мина. На майната ми на този препятствие. Който това е миньорското препятствие. И значи тук на миньорското препятствие трябва да щупя всички обсидиан. Добре, ще спрем на пауза, като минем миньорското препятствие. И ето завърнахме се, минах миньорското препятствие. Продължаваме напред. И това е финала, дали ще успея. И да, минахме, дами и господа. Това е епик. Направо. Да си имаме главата. И го казвам буквално.
Следващия епизод ще го направя с моя приятел Ради. Защото аз съм голям буклук и не обичам да снимам сам. А между другото, който има CG име видео вътре, да пише GGPC, да знае, че аз съм ютубър. И ако иска да снимем заедно, да напише в коментаря GGPC какво искаш да правим този път, да играем, да даме джемпъти, каквото и да е. Може, каквото и да напишете, само не пишете работи, защото като погледам в коментарите някакъв CD5 ми писал. Какво беше това? Да, GGPC. Ако искаш, можем да снимем заедно на Megadropper 1. Това е много тъпо. Аз Megadropper 1 съм го минал, даже и четворката съм я минал. Затова ще не ми казвате за този Megadropper. Защото съм го минавал Megadropper. Всичките, дори Megadropper 5, Megadropper 6, Megadropper там, който се следва. Да, това беше за този епизод от мен. Аз бях GGPC и вие бяхте моите коментатори, които гледаха. И довиждане!